Често в магазина ми задават следния въпрос. Кои мултивитамини да избера? Има много формули, много различни милиграми, но всички се обединяват около това да попълнят нашите дефицити в тяло. Първо искам да покажа, това са единичните витамини. Ако имаме дефицит на витамин D3, витамин С, някой от групата B, просто можем да си вземем единична формула на витамина, която да помогне за неговото набавяне. Втората формула, която искам да покажа, може би е най-разпространената и това са така наречените дейли формули. Дейли формулата обикновено съдържа съвкупност от витамини и минерали, която да ни държи имунитета в кондиция, да сме здрави и да имаме ежедневно енергия. След това преминаваме, разбира се, на нещо по-силно. Animal Pack съдържа витамини и минерали, но в много по-големи милиграми, засилени като за спортисти. Формула като Animal Pack подкрепя спортните резултати. Разбира се, не бива да се прекалява и с тях, но в зависимост от това колко е дефицитът, можем да изберем най-добрия продукт за нас. Ако искаш още полезни съвети и да разгледаме други типове добавки, можеш да пишеш в коментарите и да ме последваш.